Здравейте, намираме се пред ОДК Свети Иван Рилски. Пред вас е госпожа Екатерина Бояджиева, като изразител на волята и мнението на редица родители. Всички родители които са... ОДК, град Казанлък. Всички родители. Може с няколко думи, госпожо Бояджиева, да разкажеш какъв е проблема, какъв е казуса и какво решение търсите в крайна сметка? Ние преди няколко дена бяхме уведомени от всичките форми от ръководителите за това, че се намаляват щата на преподавателите от 8 на 4 часа. И това ще наложи съкращаване на децата от различните форми. Ние се събрахме родителите, направихме петиция, подписка и протест днес на 22-ри. Мирен протест. Нашите искания към госпожа Галина Стоянова и към госпожа Касева, защото това решение тяхно дойде в комплекса, разбрахме го вече това, е да остави ръководителите и директорката на 8 часа и да не прави никакъв натиск върху тях. Какъв основен, извинявайте, че прекъсвам, какъв основен проблем ще се създаде, ако бъде намален щата от 8 на 4? Децата излизат на улицата. Това е проблема. Децата ще ни излязат на улицата, понеже ще трябва да съкратят групи. Разбираме. Какво искаме от госпожа Стоянова това да не се случва? Да. И да подпомага финансово, пак казвам, и медийно, да дава всичко за тези деца. Защото това е нашето бъдеще. Те прославят Казанлък. Заслужават го. Благодаря ви, госпожо Бояджиева.